Веднъж се влюбих в местния рибар. Намери ме в най-дългата ми зима. Живееше в угасналия фар над тътена прибоен на вълните. Погледна ме. Видях една душа, която дълго в синьото се скита. Подминах го, от страх да не сгреша. Не бях готова мрежи да съплитам. Рибарят пусна лодка към града и всички риби хукнаха след него. Приличаше на приливна вълна с един настойчив и опасен гребен. Прехапах устни. Плувах към брега, удавена в дълбокия му поглед. От фара се разнесе светлина в най-трудната за следване посока. Какво море! Каква природна буря! Рибарят ме остави да потъна, а после ми помогна да изплувам и кротко на брега да се завърна. Преди да скочи в старата си лодка, с очите си безмълвно ме прегърна и бликна влага в синия му поглед. Рибарят към морето си се върна.